аз някак път си мисля за България. Те нещата са минат. Обаче викам, в България няма ли да дойде един президент, един министър-председател, един някакво правителство, хората, дето действително да мислят за България. Да рискуват себе си за България. Но влизат тук и всичко е на ненаше. За кой мислиш, че те мислят? Ами, не мислят за мисля как да украдат повече. Всичките са така. Ужас. Ти имал ли си приятели от българските управници? Всички сме близки. Всички президенти са били при мен. Освен последните два. И при то дължих тога. И при Жан Виденов, Петър Стоянов, този... Доктор Желев. Желев е с ним. Той, Желев, между другото, мисля, че беше честен. Нали, аз мисля той, че е yeah. Аз мисля единствено за него, нали, обаче то пък някой път да си пък много честен ти липсва способност. Разбираш ли? Това е правило. Той ти зададе въпроса дали са ти близки. Други смисъл други. Приятели, дали си... Аз всички, които дойдат при мен, аз всички ги слагам по един знаменател. Кой какъв е, това не е моят проблем. Но ги третирам като българи, нали, нашите. Българи на България. Сънародници и това е. И всичко, ако съм дал един лев, аз съм го винаги казал, само банана с повторението си, може да е един долар, но е за България. За всички. Сега, нали знаеш? А кой какво мисли, аз това не мога да... Кажи ми, мислил ли си, какво има българина като качество, за да успява? Защото твоя живот е успешен. На фил, познаваш много българи предприемачи успели. Кое смятат, че ние носим като хора, като лидери в бизнес? Аз мисля, че не носим нищо повече или по-малко от всички други. Ние сме като всички други. Много от нашите казват понякога, ние сме най-умните, най-гостоприемните, най-най-най, а пък не знаете на какво положение сме. Значи има нещо, не вярвам. От друга страна, аз си спомням, бяха Слави Трифонов и той е критичен към българите. Той почина века, аз си довика в Америка и първата му работа каза, стой далеч от българите. Той е в Калифорния. Сега аз не знам, казва неговата история. Защо вика българите сме такива, завиждани си, въобще нямаме успели хора много, въобще има нещо ронг с нас. Аз си казвам моето мнение, дали е вярно, дали е не вярно, обаче изказвам моето мнение. Аз не мисля, че българите сме по-глупави или по-умни от всички други нации. Югославяни, гърци, българи, понеже. Защо стана въпрос? Понеже ние имаме, и дойдеш в Чикаго, има българско, има китайски комюнити, има германски комюнити, квартали. Вика, а ние там отиваме, нямаме никой. И само се разбягваме. Нали, бягаме един от друг. Ние нямаме ближни, имаме 15-20 души, а тия са там от 100-200 години. И те са създали, нали, са гласували някъде и нали, като имаш комюнити, имаш сила в гласуване. А вика, ние защо нямаме? Как да имаме, ние имаме 15-20 души? Сега имаме 200 000 души в Чикаго, обаче повече са без документи. Те бягат да се скрият, да ги депортират, просто нямаме обединение. Нямаме обединение, понеже от тази гледна точка. Целият бизнес на летището от Чикаго се държи от българи. Всички портери са българи. Значи, аз като казах на Чикаго, чух се първи път повече българска реч в чужбина, отколкото английска. Сега, да. Обаче сега имаме много българи, децата на тия българи, като народното училище. Говори за качествата. Нали? Да. Ти в крайна сметка си успял в една изключително конкурентна среда, изключително конкурентна държава. Твоите собствени качества, кои са били повече, Господ ти ги е дал, с които си преборил от своите американски конкуренти? Това, което правя, го обича. Нали, знаеш, аз работа не е гледа като работа, а като нещо удоволствие. И не съм мечтал да бъда богат. Аз не обичам богатството, възпитано в България, понеже си мисля, за да успееш, трябва да експлоатираш. А думата експлоатация
Ми беше гадно. Обаче, след като се размисли след време, добре, в България не съм бил експлоатиран, а там, нали, това ще експлоатирам. Обаче, те системата бяха различни. Ти за да, за да експлоатираш, примерно, аз съм го дал, той е един пример, ще го дам. Имаш аз го дал, имаш запал. Или тримата, слушали ли това? Не, не, не. Да, да. Обаче ние, имаме, тримата ни дават фабрики. На него дават България, оборудвана една фабрика, произвежда 2000 запалки на ден. На вас ви дават фабрика 2000 запалки на ден, на мен ми дават. Обаче той е в България, а ние сме в Америка. Да. Обаче не го сложи партия да там, фабриката му дава, заведе, но всички ни дава едно един и същи стар. Обаче запалката, штрака на 2-3 пъти, тя е изкървава. Да. Ти слушал това? Да, да. Няма проблем. Да. И тя е изкървава. Обаче той е тук в, Америка, в България, той не прави никакво. Има си кабинетче там, пие си кафето, запалката няма право да дига цената или да намаля, а пък ние в Америка, ние можем да правим каквото си искаме. Ние сме началници, обаче ни дават еднаква старт. И сега аз гледам, за запалката е изтървава 2-3 пъти. На 2-3 пъти един път изтървава. И аз съм си мислял, как да направя да не изтървава въобще. Тогава, ако не изтървава, ще я подам. По-скъпо. Не, да, по-скъпо или ще купуват моето вместо твоето. Аз ще измисля ли тук фанерче? Ще направиш някакво подобрение. Обаче не дей забравя, аз това го мисля, но не дей забравя, че и ти мислиш също. И ти мислиш също. Това е първото нещо. Второто нещо гледам да направя запалката, ако може да продаваме по 1 лев, но мисля, ако мога да направя 90 цента, ще бъде много горило. Ще горило. Да. 90 цента, да към хубава. И, ама аз не си тук мисля да измисля нещо, да подобря качеството и цената. Обаче гледам, пак е да плащам добре на моите работи, понеже ако не плащам, те ще ме напуснат, ще бъдат работят за тебе. Постоянно не мога да спа. Ама и ти прави също. Обаче аз ще дам на моите работници, ако дам големи заплати или това, но те пак, или ще дойдат при тебе, може да се отворят техен бизнес. Така че аз трябва постоянно да подобрявам качеството на заплатката, да намалям цената и работници, които работят, да им давам добри заплащане, преди те ще ме напуснат. Ще дойдат ли при тебе и ще твори тяно предприятие. Аз мисля това, ме ти го мислиш това. Някой се редосва при тебе или при мен, специалист, той отива се отваря малко на такова и той почва да се борира с нас. И ние не можем да спим. Но той е тук в България, той си дрен, тя партията му дала това. И той си живее живота. А пък ние не можем да спрем. И какъв е крайният резултат? Подобряване на качеството, намаляме цената, задържане на работниците, кой са облагодетелствува? Обществото. Много проста форма, която е истина. Кои сте любимите акции на борсата? Ако искаш да знаеш най-добрия, който съм имал до сега, беше Бой. Бой. Днеска си е добре пак. То пада, нали знаеш? Пада малко. Обаче имам... Аз имах повече от... Парите, които имам, са в не в Бомбе, а са в Municipal Bonds, се казва. Тето, Municipal Bonds, те не плащат много, но са сигурни. В момента плащат по 3%. 3%? А бяха 5-6%. Обаче, като сложиш, нали, няколко милиона долара, пак е. Пак и се получава нещо. Пак. По-добре е нещо, колкото зависи. На каква възраст? Примерно, ако вземем тук, ако си на възраст, примерно, ще вземем сега примерно. Окей, вие тримате. 1, 2, 3. Сега да предположим, че той е на 30 години. На 40, ти си на 50. 60. Сега ще сложим 60. Намекваме. Това ми е тук. Всички имате тук, имате примерно, само новата няма начин, 10 милиона долара.
Той е на 30 години, значи сравнително млад. Може би 50% ще ги сложа в стар парк. Той има време да рискова. Тук ще сложа 25% ще сложа в недвижимо имущество. А тук ще сложа кеш, примерно 10%, не е отворен на всеки случай, ако дойде нещо. Да. И така, значи тук слагам за това. А тук ще сложа, и ще сложа тук, тук ще намаля малко, ще сложа тук, може би 20% ще сложа такива municipal bonds, деца рискони, тук 3%. Паче това на 30 години, понеже тук, тук е рисковано. Тук е доста консервативно. Да, но тук пък имаш растеж. Да, обаче нямаш, тук нямаш, да, имаш растеж. На този, понеже е по-възрастен, винаги ще увеличава без рисковите банки и също ще намаля рисковите стако. И сега, примерно, направо се прехвърля при тебе, се прехвърля. Твоето вече ще го направя, преди ти вече си на възраст, нямаш време за рискови, обаче искаш по-сигурно, ще остава 50% ще остава municipal bonds. Ще остава... Чакай, обясни municipal bonds. Общински облигации. Слъжте ка, това е ясно. Това е разбрал, аз го седиш, че е в час. Нали, аз го седиш, зато и прескача. Обаче ще покажа на тях. Ще си остава stock market, ще остава примерно 20%. Ще остава може би 15% или 20% ще остава стакове и ще остава тук кеш дори 10% си. Нали? Колкото по-старееш, увеличавам тук. Без рисковите и намаляваш рискови. Намалявам рискови. Защо и че е зварил естейта тук? А, рилсет е тук, аз съм, значи, чекай. Едното трябва да рилсет е тук. Едното е рилсет, другото е банд, бе. Това стакме. А това е municipal bond. Окей. Така вече за тази. Рилсет е си поставя. Не ми кажеш. Вярваш ли в новите технологии? Да. Мисля, че те, дали ги обичаме или не, обаче гледи с какво става с твоя компютър. И получи за мен. Сега не мога да се оправя. Имаш ли на Stock Market акции, например, на Facebook? Ето дни. Що? Аз имам. Понеже аз съм почти бънка, аз съм много малко акции. Остава съм 10%, само така се занимавам. Всичките акции, които имам, са utility. Utility значи електричество, газ, ну, да. Да, такива работи. А на Microsoft вярваш ли? На Microsoft имам. Не. Не, имам. Желание имам. Желание ли? Да, знам. Значи Facebook не обаче Microsoft да. Да, чекай само да видя. Днеска само да видя къде са. Само ще покажа нещо. Така е понеже. Виждам, че ти си в час и знаеш за какво става въпрос. Може да някъде да разправиш, то не знае за какво става въпрос. Много ти благодаря. Страшно добре беше.